Искате да освежите дома си, да му придадете енергия, да създадете хармония. Магазини Curtains България. Магазините за пердета и штори, колекция от Италия, Испания, Германия, Унгария, Турция. Curtains България сме тук, във вашия град, за да облечем уюта с много красота и слънчево настроение. Богата и грижливо подбрана колекция от текстил за дома, широк спектър от цени и стилове. Можете да разчитате на нашия опит и професионализъм с акцент върху качеството и конкурентните цени. В шоурумите на Curtains България предлагаме пердета, завеси, корнизи, штори, шалтета, великолепни декорации и изобилие от аксесуари. В нашите шоуруми можете да се насладите на великолепието на последните колекции в областта на интериорния текстил. Заповядайте в нашите шоуруми или ни позванете. Curtains България, за да бъде красиво.